Всевишния Бог. Какво искаш от мен? Моля те, не ме наказвай. Как ти е името? Легион, Господи, молим те, не ни пращай в бездната. Позволи ни да влезем в стадото свине. Ей! Върнете се! Стой! Спрете! Бесовете излязоха из човека Стойте! и влязоха в свинете. Махайте се! Какво направи? Остави ни! Отивайте си от тук! Всички! Махайте се! Ще те следвам навсякъде. Нека дойда с теб. Върви си у дома. И разкажи какво ти стори Бог. Brazan Federation. Yo, yeah, Braz. Yo, yeah, Braz. Yo, yeah. Yeah, Braz. Yeah, Braz. Yeah, Braz. Ayini. Ayini, Braz. Yeah. That's my touch. I could do it.